И здравейте от това Майнкрафт геймъри, аз съм The Best Game и сега снимам втори епизод, който някакъв с Extreme Boy. хипер е защо? Как ти беше? Хипер нещо си. Да. Хипер нещо си. Така. Снимаме втори епизод на Майнкрафт простоти от това тъпо нещо. С един приятел, с премиуме. За това му е такова името, не си мислите това, което си мислите. Защото знам което си мислите. Така и ще започваме. Айде, отивай си в базата, бе. Аре, бе! Отивам. Нямаме право да се такуваме в базите, да се передашем в базите, да си ходим в базите и държа. Добре, почвам след 3, 2, 1, старт! Аре! Чакай малко е. Аре, на Survivor съм променяй се и ти да почваме. Аз съм на креатив, чакай. Ох. Чакай да направя difficult. Чакай, сега ще видя. На нула направи. Не, много бързо се регенеритваме. Ще го направим. Чакай да си взема малко да си наям. Нормал. Трябва да... Значи, има един стак златни моркови и един стак сурова сьомга. Трябва имаш. Значи ако трябваше да имам... Един стак златни моркови и един стак сурова сьомга. Сурова, е изпечена. Ого, чух. Чупа. Не мога да намеря. Сега, чакай, аз ти съм на английски. Опа. Един стак сурова сянга и златни моркови, нали? Да, един стак златни моркови. Къде са се? Хайде, един стак златни моркови. Те, давай. One second. Добре, тъй. Включвам се на... Я съм такъв. Почваме след 3, 2, 1, почваме, айде. Да, са 3. Да, и това е втори епизод, както казах. И време е за да го премажем. RPG, беге! Ау! Охо! Да не хити кафата, бе. Поел с тия такова, знаеш колко много се обърквам. Оха, къде отидем даже? I think there's somewhere a lot more. Има стакове, ей! Не сега ще го премажеме. По най-маляшкия начин. Къде е? От едно място. О, Крипър, чакай! Два даже, чакай! Малко зомби. Виждам. Чакай, до мен има зомбита, Крипър, ще ме прибият. Сега ще спомня. Айде, на долата базата му гръмна. Така ли, бе? Айде. Къде има базата? Малко му гръмна, ама нищо ще извинявам. Абе, много здраве на тъпата база, грозна. Оу! Паднах. Мръдни. Ай, влизай по-бързо. Чекай, окей. Аре, почваме след, да, и си продължаваме. Чакай, бе. Но няма да ходиш там долу. Защо не ходя? Хубаво, няма ходиш, той че ми примежа там. Иска ли нормално? Айде, почваме, айде. Уре. Твори от другите, де. Ау! Омага! Къде си, бе? Пъти ли си?
Е! Изчаквам. Къде си? Ето го! Аре бе! Аре бе! Аре бе! Ооо, какво дрънна кръчето! Сега как му целиш? По един много як начин. Откъде ме целиш, бе? Беги. На колко хилт си бе? Не знам. Да, виждате, че вчера с Паран 15 беше много по-забавно. С този е много страхлив, затова ще отидем при него и ще го нападнем още. Там Да, най-малко очаква. Смисълите ще те прибия. Аре бе! Къде си? Ау! Мамо, целиш ли? Къде си бе? Аре бе! Аре бе! Гледай се как маняшко ще го премажеме. Аре бе, страхливец, покажи се! Няма. На, посра! Ах ти тъпо грозно. Къде си, бе? Как се телепортна до там, бе, брат? Къде е там? Отгоре. It's the best! Яу! Така, видя, че съм си направил команда да запазим инвентара си. Аре, бе! Да, помнях и се убих. Чакай, съм на половин сърце. Аз трябва да се хелпна между другото. Ау! Ау. Difficult peaceful. Да се наедем като хората с златни моркове. Аз стига си бомбандирал с телото си, бе. Тялото си. Еди! Спокойно е, няма. Абе, какво правиш, бе? Ей! Ай, ти как се телепортна до моята база? Нали уж няма да сходим в базите? Аз телепортнах. Не съжалявам. Къде си сега? Ако не те убия, пък на. Диконя! Диконя! Аре, без такива, защото ти става тъпо. Идва и телепортвай се на това базата. Ей, тук имаш една дупка запразнена. Ей, тук влизай вътре, запушвай се сколько искаш и да почваме на ново. Ти как влезе в моята, бе? Как спря? По един начин от моето място. Нямаш ли за майде? С команд блок. Не е с командбол. Така. Не е с Аре, приси на... нормален режим. Ти се дигнала, къде сериозно, бе? Само на безкрайност! А, Да не ми е с такова. чакай се регенерейтна.
Приех се. Аз съм като нинджа. Като нинджа съм. Вече разсеяне. Разсеяне съм. Имам шакалака. Ох, как не се скриш, тя не те обяствам. Оу, че ми избяга! На колко те оставих? Без едно сърце. Айде! Без едно сърце, айде. Chicken. Оу, ние сме на difficult. Нормално. Около сега те вие като си ги отваш. Чек, аз така не мога да изляза. Много те здраве тогава. Чакай да те убия. Откъде? Добре, брако, Извинете за това. Не! Къде са? Ами съжалявам, не можах да изляза. Ай, телепортвам се до мене. Това е Аз, изглежда. аз съм в базата. Телепортай се. Тъпо. Тъпа. Тела. Ау, струших си базата, бе, защо не кажа, че е моята? Аз ти казах. Добре. Аре, давай. Ако сега не те премажа 15 кам. Ако се телепортна още един път, ще те убия, ще кикна, ще те бамна, ще те... Ще. Не много искаш. Много искам. Ами човек, съжалявам, не можах да изляза сега. И ти не можеш чака да се оправя. А си е твой проблем. Това си е твой проблем. Ще го запуша. Къде си, бе? Кико? Аз съм да бе, за който? Уф! Така, внимавай екстрим нещо си. Супер, бе, брат, не можах да запомниш. На колкото оставих ще бягаш? А? Не казвам. Кажи бе, жено. Абе, къде ходиш там, бе, брат? И идвам да те нападам, но няма да съм в базата. Нападнат съм! Сам да се вляза в моята база, човек. Влеза, бе. Ще съм като... Чакай малко. One Що second. си базата ми, бе? Така, върнахме се. Някой почука на вратата. И сега той ще ме убие. Но няма да... Да! О, не! Хитнах ли те поне? Хитнах ли те? Нищо не ми направи, нали знаеш? Фак. О, мага, кой го е гърмял так тук, ей? Кое, бе? Криперите, кой може? Криперите ме убиха. Ей се, да без дим. О,
Уич, човек, уич. Къде? Искам тази бабка на мен. Не, сега си продължим с тъпата игра, която никой не оценява. И защото е много скучно, защото ти постоянно се криеш. За това може да се перем постоянно с мечовете. Айде. Може да си такоме в базите, може да правим който си поискаме. Хубаво. Чакай. Няма такива, чакай! Се енчантнат метлиш? Не! Ей! Нямаш право. Как е човек? А? На креатив ли са с мен? Нямаш право, ей! Имам право. Нямаш право докато... Ние имахме право да се телепортваме в базата и там ти им Не подобно. може да се телепортаме до други играчи. Аре, идвай, почваме. Окей. Може да сходим в базите, не да се телепортваме до базите. Аре, къде си? Чакай малко, Чакам много. Това зомби ме гледа и може да ме учи. Вий, колко път на платформата ми е. Абе, паец тук. Айде, дай по-бързо. Айде. Готов ли са? Айде, идвай. Това е мега тъпото, което правим в момента, защото сме мега тъпите. Аз не мога да изляза. Бати тъпото. Каза ли? Зомбите тук, скелетите няма да убиеш тия ти. Слай и да пират. Гоните два скелета. Аре, ела, дай по-бързо, бе. И... Как? Бе, трябваше да ме премажа, човек. Чакай, спри. Работя! Извинявай. Аз ще телепортна. Дай. Благодаря. Айде, дай, бе. Абе. Направи го още един път. Аре, бе, отиди си в базата. И да почвам. Човек, аз не мога да изляза. Как така да не можеш да... Можеш, как да не можеш? Не мога да вляза тогава. Можеш, от средата там има лияни. Има реални как ще кача по ляните, човек. Ще намериш, значи, няма кой ми базите. Аре, продължаваме. Айде. Продължихваме. Това е нинджа. Нинджа. Къде си, бе? Къде си, бе? Опа. Целих ли те? Целих ли те? Целих ли те? Целих ли те? Умри! Куче! Умри! Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе! Ау! Ау!
На колко си, бе? На без 3. Но без 2. Убига! Как не нормал бе? А? Как не нормал бе? Ей! Ами, как не нормал бе? Това би трябвало да е енчантнат. Не е енчантвам. О, е. Падна от високо място, не ме уби ти! Къде са? Истина. Човек! Върти се и той не му го оцели. Добре. Как? Смятам това да е клипчето. Ела тук, да завърших. Чакай малко. Добре, без теб му свършим. Чакай, къде се? Тук бе. Абе, Ела на твоето бъджилище. Ела насам. айде на survival да го свърши. Така. Свали си бронята. Не, искам да си гледам моето готино. О, чакай, аз ще свали. Добре, това беше от нас. На West Game и някой си. Довиждане. Май са така е.